Стоицизмът – съотношението между ирационално и рационално. Може би 10 към 90 за рационалното. Може би 50 на 50. За да не се питаме, ето как стоицизмът решава вечната битка между двете. Във всеки човек живеят две сили. Разумът и страстта. Мисълта – тиха, ясна и подредена. Емоцията – бурна, дива и непредсказуема. Стоицизмът ни учи, че свободата не идва от бягство от емоциите, а от умението да ги разбираш. Не да потискаш, а да владееш. Гневът, страхът, завистта – това не са врагове. Това са гласове на ирационалното. Гласове, които разумът трябва да изслуша и да насочи. Стоикът не воюва с емоциите си. Той ги превръща в инструмент. В енергия, която води към покой. За стоиците разумът е логос, божественият ред на Вселената. Да живееш според природата означава да живееш според този вътрешен ред. Рационалното е кормчията, ирационалното – морето. Без вълните няма движение, но без посока няма смисъл. Истинската сила не е в това да нямаш емоции, а в това да не бъдеш техен роб. Оказва се, че няма правилно съотношение. Има правилно отношение. Разумът властва над страстите.